За изграждането на участъка от Ружинци до Макреш, който е част от новия магистрален път от София до Видин, се очаква разрешение от Министерството на регионалното развитие и благоустройството до края на месец март. От областната администрация посочиха, че проблемен е един от парцелите по пътя, чийто собственик не иска заплащане, а замяна, и в момента предстои да се оформи законно процедурата по отчуждаване. Вече се работи и по рехабилитацията на пътя Видин-Кула, която трябва да приключи до 12 ноември тази година, като средствата за ремонт са в размер на 10 милиона лева. Сега очаквам да стартира рехабилитацията и на другия много важен път Видин-Брегово. Защото това са пътища, които водят до гранично-пропускателни пунктове, когато ги съчетаем и с автомагистралата, която работи, вече се работи денонощно. Ни очакват много хубави времена за обази. Очаква се, може би, до месец да бъде избран изпълнител. Но по-спешен път ни беше Видин-Кула. Не, че Видин-Брегово не се нуждае от ремонт, нуждае се. И той ще бъде ремонтиран. Над 780 000 лева са изплатени за отчуждаването на 420 парцела по пътния участък между Ружинци и Макреш. 30-километровата отсечка от Видин до пътен възел Макреш е с две ленти за движение в посока, аварийни ленти, разделителна ивица и банкети.